Здравейте, уважаеми зрители и приятели на телевизия BBR TV. Днес в точка на пресичане сме не къде да е, в Кент, в градината на Англия. Тук ни събира едно изключително красиво, голямо, приказно събитие. Българите от Кент, всички българи от Кент са събрани на Гергьовденския събор. Уважаеми зрители, всъщност това е поколението, това са наследниците на България. Искам да ги питам всъщност те дали знаят изобщо какъв празник празнуваме днес. Деца, знаете ли какво празнуваме? Гергьовден! Гергьовден!